Това, което виждате, е Yamaha FZ1 N. Моделът е 2008 година, юли месец. Карна изключително малко, в изключително добро състояние. Пълен е с тунинг. Ако изобщо може да се нарече тунинг, смяната на ръчки, огледала и тапи. Но оборудван изцяло. Сменена е тапицерията на седалката с такава, каквато смятам, че е подходяща. Моторът е изключително приятен за каране, мощен, агресивен, в дадени моменти дори трудно се управлява. Сменени са му гумите, Metzeler 2013 година са двата дота, и предната и задната. Гумата разполага с 5, задната гума разполага с 5 слоя, не знам дали се вижда правилно на снимката. Както виждате, разграфена е с по-бавно износене в централната част, по-мека в крайната част. Спортна генерация MIF, може би това е единствения истински тунинг. Пълна генерация цяла, както се вижда. Звука, който вади, е умопомрачаващ. Моторът няма нито една забележка, нещо, за което може да се хване или да се сметне за грешка. Или за... всъщност грешка не е точно дума. За дефект. Абсолютно натурален вид. Километражите са към момент 10 700. Може и да е връщан от километража, нямам представа, аз лично не съм връщал нищо. Задната стойка е подвижна баракуда, LED осветление, LED мигачи, изключение на задния стоп, който си оригинални. И звука му е... Замириса на бензин. Не се чуваме. За съжаление е доста шумно гърнето, поне за мен. Не знам какво това ми харесва. Мен лично ми бръмчи главата. Включително е... това е с монтирания заглушител, който е към него. Ако желаете да бъде още по-шумно, може да го свалите. Нещата стават още по-драстични тогава. Както казах, абсолютно автентичен вид е целият мотор. Сменени са маслата, филтъра. Как се досеща, и въздушният филтър е сменен. KN спортен. Кормилото е баракуда. По-късичко, пълно удобно за маневриране. Няма проблем между колите, когато се минава. Естествено, разбира се, от разстояние. Дръжките са баракуда. Огледалата са баракуда, мигачите са баракуда. За повече въпроси, ако изобщо може да се каже нещо повече за този мотор, 150 коня, най-мощният в класа си. Може да ползвате телефоните посочени по-долу. Благодаря, че гледахте.